Здравейте, аз се казвам Христо Петров Бушняшки, на 44 години от град Червен бряг. Диагностиран съм с множествена склероза. На 29 години бях, когато ми я поставиха. Известно време бях на най-различни лечения с одобрените по здравна каса лекарства. След това бях в експериментални програми за изпитания на вече одобрени терапии за множествена склероза. През април месец 2023 година бях в Москва, в болница Пирогов, където проведох терапията HSCT, чиято цел е да стопира множествената склероза. След проведената терапия, към момента нямам активни нови или стари лезии. Нямам такива, които да са увеличили размера си. Заболяването, с други думи, може да се каже, че е стопирано. От юни месец 2023 година провеждам усилена рехабилитация и физиотерапия в болница Авис Медика Тученица, за която разбрах от интернет страница на Плевенски вестник, където беше обявено, че отварят вече, работят с пациенти. Насочих се към тази болница заради роботизираната рехабилитация, защото на мен проблемът ми е основно с това, че не мога да ходя правилно. Използвам помощни средства, но не мога да стъпвам правилно на земята, не си повдигам нормално краката над земята. И откакто идвам тук, мога да кажа, че ми се е увеличила силата в мускулите на краката, издръжливостта на тялото ми като цяло. По цял ден мога да седа без никакви проблеми. Нали? Преди това трябваше да съм постоянно легнал. Откакто идвам тук, основно провеждам рехабилитация с два от роботите, Локомат Pro и Омего. През процедурите, които правя, с всеки изминал курс, който провеждам тук, аз увеличавам скоростта на движение, времето, с което провеждам процедурата. От начало, като започнах, бяха 15-20 минути с много ниска скорост на движение. В момента половин час на Локомат Pro, като поддържам минимум скорост на ходене от 1,9 км, което за мен е нещо голямо, като знам от какво съм тръгнал. През другото време, когато нямам процедури на роботите, работя с някои от прекрасните рехабилитатори в болницата и отделно на това провеждам и стандартна физиотерапия с високоинтензивен магнит, електростимулации. Сега провеждам последният си курс рехабилитация за 2024 година, която успявам да правя през 40-50 дни, грубо казано. На 2 месеца гледам да идвам един път. Тази рехабилитация успявам да проведа с помощта на много добри хора, близки, познати и непознати, които ме подкрепят в моята дарителска кампания, чрез която успявам да събера средствата за така необходимата ми рехабилитация в болница Авис Медика, поради проста причина, че роботизираната рехабилитация все още не е покрита от здравната каса за възрастни пациенти. За момента има само за деца.